Връщаме се у нас с информация за времето. Седмицата започна с дъжд и облаци в почти цялата страна. До кога ще вали? Никол Станкулова сега ще ни каже. Слушаме те, Никол. Здравейте! Въпреки че в ранните часове на деня валежите изглеждаха интензивни, количествата за последните 12 часа не са значителни. Най-много валя в Ново село – 15 литра на квадратен метър. В София валежите бяха 11 литра. До края на деня почти навсякъде те ще спрат. Утре ще остане облачно и хладно. В сряда в сутрешните часове температурите ще бъдат около 4-5 градуса. На места е възможно да се образуват и слани. Дневните стойности обаче ще започнат да се повишават и тази тенденция ще продължи до почивните дни. Валежите ще се възобновят отново в петък и събота. Повече за времето ще разберем след малко в прогнозата. Очакваме повече от теб, Никол. Благодаря ти.